Недалеч от фара на морският бряг в Финландия изплува трупът на 22 годишна украинка. Междувременно в полицията постъпват сигнали за изчезването на двама успешни инфуенсъри с десетки хиляди последователи – Лиса Ямамото и Ясон Нервандър – в един и същи ден. А изчезването им явно никак не е случайно. Сега следовател Есика Ниеми се намира в надпревара с времето, за да открие връзката между тялото с странни белези и две мистериозни изчезвания. Поемайки разследването на случаите тя попада на следи водещи до мащабна, безкруполна тайна мрежа, която комуникира посредством публикации в Инстаграм. Но какво целят нейните последователи и кой дърпа конците, докато Есика се надпреварва с времето, за да разкрие случая, сянката на миналото й надвисва все по-застрашително над нея и заплашва да я съсипе психически. Ще успее ли да разплете случаите преди да е станало твърде късно? Разберете в смързяващия трилър на максек мрежа.